планината, а и на пазара е изключително важно да бъдете добре подготвени и на щрек, защото препятствия могат да се появят винаги, както се случи през 2012 година, когато победоносният поход на Пиринско беше пресечен от конкуренцията. Заплахата дойде под формата на 26% увеличение на продажбите на Астика, докато резултатите на Пиринско бяха негативни. Задачата през 2013 година беше Пиринско отново да тръгне по пътя нагоре. Знаехме, че бирите си приличат на вкус и че единственото, което всъщност ги отличава, е марката. Пиринско може да не е най-силната марка, но е най-лесно разбираемата, консистентна и последователна марка на пазара. Точно тази планинска свежест усетиха потребителите, гледайки телевизионната реклама на Пиринско. Изгряло ясно слънце над планината. Стопили се снеговете и надоле плиснали реките. Пълноводни на сила и живот. Златни класове се родили. В златно пиво се преродили. Опитайте истинския вкус на планинската свежест. Пиринско. Свежо от планината. С две думи. Природата е в природата ни. С проста, но изключително директна кампания, Пиринско успя да увеличи продажбите си с 38% при намаляващ общ бирен пазар в страната. През 2013 година Пиринско отново пое пътя нагоре и стана четвъртата най-продавана бира в България, задминавайки водещи марки като Шуменско и Загорка.